А сега ни предстои пътуване до страната на изгряващото слънце. Краси Боев ще ни разкаже за приключенията на един мъж, който на 18 години заминава за Япония и става първият европеец, преминал обучението на легендарния учител по карате Масатацу Ояма. Днес героя на Краси е известен по целия свят като синеокия самурай. Сигурна съм, че привлякал вниманието ви, нали? Така че гледайте. Добро утро! Добро утро! Как си? Добре. Много добре знаеш на български. No. Само, че, Николас, ние не сме дошли тук, за да те учим на български, а да разкажем на нашите зрители, защо те наричат синеокият самурай. Вижте, в Япония ме наричат синеокият самурай, защото съм въплъщение на духа на самурая в наши дни. Уважаеми зрители, представям ви Николас Петъс, който, както вече сам обясни, е известен в Япония, а и по целия свят като синеокият самурай. Сини ли са ти очите, Николас? Нека да погледна. Ами до някъде зависи от светлината. За да разберете значението на този прякор, трябва да вникнете в японската душевност и традиции. През 1993 година, още първия кръг на най-големия японски турнир по карате, се бих с техния абсолютен шампион и го победих. Само че те не можеха да позволят някакъв новак да надвие фаворита им и не спечелих турнира. Но матчът беше толкова вълнуващ, че ме сложиха на корицата на тяхното популярно списание и кръстиха статията "Той е синеокият самурай". Николас, а сега къде живееш? В Япония ли си? Да, живея в Токио от повече от 30 години. А какво правиш тук в България? Тук съм за турнира Сенши, което е фантастично събитие по бойни изкуства и което ще се проведе точно тук във Варна. Аз съм водещ на събитието и се радвам, че до вечера ще бъда на ринга. Николас, очевидно не си японец, то си личи. Как стигна до Япония? Къде си роден? Какъв е пътят ти до страната на изгряващото слънце? Ами всичко за мен е започнало с едно пътуване на майка ми до гръцкия остров Миконос. Там тя се влюбва в красив барман, женят се и се раждат 2 деца. Така че всъщност съм от Миконос. За съжаление, баща ми си отида от този свят и тогава се преместихме в Дания. Когато бях на 14, се забърках в улична схватка с друго момче. Той започна да ме бие и аз просто избягах от него. В този момент осъзнах, че повече от всичко на света искам да се науча да се защитавам. Затова реших да започна да се занимавам с карате, за което ми повлия и добре известният на всички филм "Карате Кид". Записах се да тренирам в една местна школа и там някой ми разказа за японския майстор Масо Яма, известен още като Божията ръка. Проверих за него и се оказа, че все още е жив, че има тренировъчна програма, която продължава точно 1000 дни и че никой чужденец не е успявал да я завърши успешно. Моментално си пожелах аз да съм този, който ще успее. Затова напуснах гимназията и заминах за Япония, когато бях на 18. Как обаче едно 18 годишно момче зарязва досегашния си живот и отива на другия край на света? Ами, не беше лесно. Първо, аз не говорех и дума японски. Нямаше никаква комуникация. Спомням си как в началото се нахвърлих да се бия с моя учител, което много го изненада. В Япония нямах право на такова нахалство, но нали идвах от Дания, той ме свали на земята и взе да ме рита в главата, подканяйки мен на японски да кажа "предавам се". Само че аз не знаех какво ми говори и не можех да се предам. Да, беше трудно. Ами храната, японската храна е толкова различна от нашата. За закуска ти дават някаква вкисната бобена яхния и сурови яйца. Никога не бях пробвал такова нещо. Беше много голям културен шок, но имаше едно нещо, само едно нещо, което ме накара да остана. А именно шансът да тренирам с Масо Яма. И тук ми идва въпросът. Твоят учител приличаше ли на учителят на Ума Търман в Kill Bill?
Всъщност аз съм играл в японски филм с актьора Сони Чиба, който играеше Ханзо в Уби и Бил. Но на въпроса ти ще отговоря така. Масо Яма за нас беше жив бог. Не ни беше позволено да стъпваме върху сянката му. Да, той буквално беше жив бог за нас. А наш дълг като негови ученици беше да защитим наследството му. Когато подписахме договора за 3-годишното обучение, се съгласихме да станем неговите ръце и крака и да разпространим рева на лъвовете от Кьокушин по целия свят. Разкажи ми къде живееш. В града или на някое отдалечено място от града? Носеше ли кофите с вода нагоре? Как тренираше? Животът в доджото беше много строг. Всички бяхме тинейджери или млади хора на не повече от 20 години. 8 души започнахме обучението, а в края на втората седмица останахме само 2. Всички други избягаха. Учителите ни биеха, остригаха ни косите, ставахме в 5 сутринта и лягахме в 9 вечерта. Тренирахме и работехме по цял ден. През първата година не можеше да се храним като хората. Получаваш остатъците от паниците на по-големите ученици, а те имаха навика да се изяждат цялата храна. Така че ядеш ориз и ако имаш късмет, получаваш по някое друго варено яйце. Беше психологическа война. А ти как издържа? Честно казано, ако трябваше да го направя сега, няма начин. Всичко това ми се случи преди ерата на интернет. Нямаше информация, нямаше кой да ти каже какво става там. Първата нощ спах в стая с 16 деца, 16 момчета в една стая. Нямаш достатъчно място да се обърнеш, защото накъдето и да се завъртиш, докосваш някого тук, докосваш някого там, и аз наистина полудявах. Но аз живеех заради тренировките по карате. И когато учителят ни се изправяше срещу нас в 9 часа сутринта и започваше да ни говори, аз забравях всичко останало и си повтарях, че бих направил всичко в името на този човек. Да, обичах тежките тренировки, но мразех японската храна. Но когато правиш достатъчно дълго нещо, което мразиш, някак започваш да се влюбваш в него. И сега абсолютно обожавам японската храна. А какво да кажем за езиковата бариера? Това беше страхотен проблем за мен. Когато не можеш да си говориш с човека срещу теб, е изключително трудно да живееш нормално. Затова започнах да изучавам японски всеки ден и когато го научих, всичко се промени за мен. Кажи ми нещо на японски, след като си толкова добър вече. Аха, да. Аз те разбрах, защото и аз малко говоря на японски. Хай! Хай, ча-ча-чу! Хай, самурай! Конничива! Какво стана на 3-та година, когато ти завърши обучението си? Даде ли ти той нещо? Как се разделихте с твоят учител? Получих сертификат, че съм завършил успешно 3-годишния курс, а той стисна ръката ми. Само че в този момент беше много болен. Едва успя да се върна от болницата за финалната ни церемония. За последно го видях в болничното легло. Белите му дробове отказаха и беше много тъжен момент. Но когато го погледнах, видях един много силен мъж. Той винаги беше силен и непоклатим пред нас, неговите ученици. Затова му благодарих за тези 3 незабравими години и се върнах в Дания, за да се срещна отново с мама след толкова дълга раздяла. Точно се бях върнал и получих телефонното обаждане, че е починал. Беше един от най-тъжните дни в живота ми. Чувствах се, сякаш отново съм загубил баща си. Защо не си остана в Дания, Николас? Причината беше, че вече бях станал много добър боец. На една от последните ни вечери в школата, учителят дойде и ме попита: Ник, какво ще правиш след дипломирането? Аз отговорих: трябва да се прибера вкъщи и да видя майка си. Само че той ме прекъсна с думите: трябва да останеш в Япония. Аз ще ти дам работа като учител, защото вече имаш достатъчно качества, за да учиш другите. Също така си готов да бъдеш и шампион. И в този момент аз бях убеден, че сънувам. Мечтата ми се беше сбъднала. Просто си казах, че съм съгласен и приемам предложението. Защо свалихме одеждите? Как се казват? Дълги. Дълги. Защо си без одеждите? Точно тук в тази зала се чувствам най-добре и ето защо тук тренирам кикбокс. Само че аз знам всичко за кикбокса, гледал съм мачове в К1. Разкажи ми за
легендарният удар на твоя учител там в Япония? Нещо, което научи от него. Нещо, което не сме виждали тук в Европа. In any kind of martial arts, there is always the one punch knockout. Работата е там, че във всеки вид бойно изкуство може да бъде осъществен нокаут с един единствен удар. А Масояма беше известен, че убиваше бикове с един удар. Знаете ли как се научи да прави това? Качи се в планината и в продължение на 3 години сечеше дървета с ръце, раздробяваше камъни с юмрука си и така превърна ръката си в съвършено оръжие. Тогава той слезе до местната кланница и продължи да тренира, докато накрая успя да убие бик само с един удар. Това е историята на моят учител и на неговата поразяваща ръка. Това е твърде кръвожадна история, приятелю мой. С този юмрук ти самия убивал ли си бикове? I eat a lot of steak. Много обичам да ям пържоли, обожавам ги, но никога няма да се излъжа да се бия срещу разярен бик. Как живееш там? Сега как живееш там? Сега в Токио притежавам и управлявам фитнес зала, където преподавам кросфит, а не бойни изкуства. Помагам на хората да променят живота си чрез фитнес. Чувствам се много добре приет в Япония. Често ме търсят за интервюта, участвах в редица популярни телевизионни предавания, дори водех свое предаване в продължение на доста години. Така че се чувствам благословен. Но пак ще повторя, че в Япония винаги е имало и ще има политика на бойните. Аз не се интересувах, но имаше подмолни игри. Не заради тези игрички се отказах от бойните изкуства. Причината е, че ми смениха тазобедрените стави. Вече не можех да се бия и за това се оттеглих. И ми отнее много години, за да се върна към това по някакъв начин. Но ето, че сега съм тук и се чувствам добре. Никъл, изглеждаш ми прекалено идеален, прекалено излъскан. Къде в живота си се провали? Истината е, че няма идеални хора и аз не правя изключение. Големият ми провал беше през 2002 година, когато в един напечен сблъсък ритнах съперника си и изчупих коста си на две. В този момент сякаш животът ми свърши. Бях професионален спортист, който трябваше да се възстановява почти 3 години и половина. Въобще не знаех какво ще правя от тук нататък. Бях тотално съсипан. Отне ми много време да се върна отново на ринга и тогава бях поканен да се бия тук в Европа, в Холандия. Успях да победя. И това беше повратна точка за мен, защото преди това страхът ми да се върна на ринга с един счупен крак беше толкова голям. Това буквално промени живота ми. Сега, понеже сме на това място, ти виждал ли си по-хубаво море от това? Имал късмет да посетя много места по света и съм виждал много красиви кътчета. Но честно казано, българският дух, културата, храната, хората, тяхната доброта са несравними. Тук се превърна във втори дом за мен. Това е правилният отговор на този въпрос. Единственият ми проблем е, че трябва да се науча да говоря български. Добре, добър ден, добро утро, добро утро. Добро. Say it.